Здравейте хора, аз съм Rockstar BG и днес ще направя ревю на София Крафт. И така. Сега ще започна Warp 1 въз 1. И се надявам да няма никой, що. Сега да ми трябва да се учиш. И така. Ето го Warp 1 въз 1. Другия Warp е Warp N-. Ето го Warp N-Views. Следващия Warp е Warp. Така, това е Warp Create. От тук можете да получите кит Elite, кит Spartan, кит God, кит King. Така. Следва Warp Enchant. Ето го Warp Enchant. Сега End Event. Warp End. Ето го Warp End. Така, Warp Event. Ето го Warp Event. Warp Event 2. Това тук. Warp Event Directory. Така Warp Лабиринт. Следващия Warp е Warp. Ето го Warp Фуда. Тук е стрепите, мопчета, допчета. Warp FPS. Танец се бях спалнал. Jump. Ето, даже сега ще ви покажа колко съм. И да видите един истински джумпър, хора. Мале. Гледайте сега. Вау. Аз съм бил бахти против човек. Даже и аз не знам. Аз съм... Кажу. Румба играет в солнышке. Это Лара по Коледа и ти дала ето това.
После Warp лицензия. Така. Следващия Warp е Warp Mini Games. Така има TNT Run. И така. Warp PvP. И тук ви помагат за ресовете. Warp Rules, това са правилата. Ето ги. И така. Така, следващия Warp ще е Warp Shop. Ето това е Warp Shop. Така. Warp SMS. И сори, че не съм качвал клип от може би един ден. Гледайте как може да си купите ранкове и такива. Ако някой от вас иска да го науча как се прави той, много е лесно. И хора, това беше от мен. Довиждане. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк и се абонирайте. Това беше от мен и чао, чао!